Ти беше в Лондон. Технология, младши! Чаткаш ли? Кой е младши и какво чатка? Съсредоточи се, Нил. Добре, значи не продаваш вкусния грил? Разбира се, че не. Рейвън си мисли, че е козата, която не се връзва, но аз съм тази коза. Но, когато затворих тя какво? Не знам, не видях. Носех тази доставка. Не, трябва да се върнеш, но не казвай, че съм тук. О, не ме бива с тайните. Ами ако попита дали съм ви виждал? Защо ще пита? Защото може да й кажа. Защо ще й кажеш? Защото не ме бива с тайните, не слушате ли? Нил, можеш да направиш това. Вярвам в теб. Добре, ще го направя. Нил! Как беше флагера? Не много хубаво. Твоето ново яке? Защо е цялото в боя? Как можех да знам, че ще играят пейнтбол? Това е научен лагер. Обвинявам системата. Когато майка ми види това, ще си го получиш. Да, и този, който ми позволи да го нося. Да? Чакай. Аз ти позволих. Ще си го получим! Какво ще прави? Майка ми ще ни убие. Чакай, сетих се. Ще го накисна в разредител и ще го изпера, докато изчезнат всички петна. Добре, но ако това не проработи, мога да й кажа, че ти ме принуди да го нося. И, въпреки че смятах, че това е лоша идея, уважих авторитета ти като възрастен. И това се случи. Тогава пак ще имам проблеми. Аз не виждам никакъв проблем. Стана ли? Чисто ли е? Да, петната са изчезнали. Да! Но имаме нов проблем. Това е по-лошо от преди. Добре, мога да се натъпча в него. Ще го накарам да се получи. Алис, ти си по-добра от това. Ние не се отказваме. Сетих се! Знам, че майка ми прави много якета. Тя винаги пише подробни инструкции за кройките. Ще се промъкнем в нейното ателие, ще вземем каквото ни трябва и ще направим ново. Ще правиш яке? Колко да е трудно, жилетка с ръкави. Можеш да правиш жилетка? Никой не носи жилетки, Алис. Хайде. Добре, Нил, можеш го. Можеш да пазиш тайна. Просто не казвай нищо. Здравей, Нил! Как беше доставката? Добре, ще ти кажа. Господин Бакстър не е в Лондон. Той е в хотел в центъра, говори глупости за кози и ме пита дали мога да чаткам. Защо ще го прави? Знам какво става. Той мисли, че е козата, която не се връзва. Той не продава вкусния грил. Опитва се да ме заблуди, знаех си. Не, напротив. Ти каза, че ще отидем на нощувка и закуска заедно. Съжалявам, Лазло, но няма да има гнездото на Рейвън. Мислех, че го наричаме гнездото на Лазло. Знаеш, че няма смисъл, нали? Не мога да повярвам, че баща ми се опитва да ме заблуди. Аз съм Рейвън Бакстър, нищо не ми обягва. Аз имам очи на тила си. Виждам и чувам всичко. Веднага ще се обадя на баща ми. Не, ще разбере, че съм се поддал. Баща ми не трябва да знае, че ме е вързал. Преструвам се, че купувам вкусния грил. Промяна в плана. Без конфронтация. Твърде лесно е. А ние не искаме да ни е лесно? Не, разбира се. Нека ви задам един въпрос. Какво обича баща ми повече от всичко? Освен мен. Ребърца и лук. Не. Добре. Да. Но не. Говоря за вкусния грил. Ще го продадем преди него. И ще използваме тези пари за нашата вечер. Преживей го, Лазло! Не. Тази вечер ще направим фалшив търг и ще продадем вкусния грил на непознат. Но непознатият ще бъдеш ти. Аз маскирам. Лазло харесва това. По-малко маскировка, повече шапка. Ще се справя. Баща ми няма да има друг избор, освен да дойде тук, да спре продажбата. И тогава ще разбере, че е измамен от козата, която не се връзва. Но как господин Би ще разбере за търга? Защо двамата ме гледате така?